Горе. Значи 5 лева от Дино за Горчило. Айди, 5 лева от Дино. Горчило. Браво, браво, браво на Дино. От Иван и Мариян 50 лева. Продължаваме. Значи ключека надолу, ако обича оркестъра. Благодаря на оркестъра. Благодаря на братовчените, на здрави, младоженеца, на здрави с гостите, братовчените. Продължаваме нататък, много хора сме, бързаме, че извинявате, поздравите, ще бъдат по-къси. Айде. Сега, кой се чувства, че и следващ да се представи? Братовчет на младоженеца и на момичето. Бодри и Дарина. Бодри и Дарина. Братовчет на младоженците. Искам да видя сега сте намери Виктория, брои по 10, как се целува. Значи, иска Станимир и Виктория вика, че ще брои до 10 и те ще правят Горчило. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Готово. Сега искам кръстниците до 20 да броиш. Кръстницата до 20. До тях 25 мога да направя. Не е проблем. 20 лева за Горчило на кръстницата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 15, 20. Готово. Аз на младоженците няма да ря, коя за бебето, за количка е пампер. Значи за бебето 100 лева. 100 лева. Жив и здрав, някакъв поздрав. Сега му опречо. О, Герги, волей, опречо поздрав. Айде. Герги. Искам 4-мата, 5 лева на 100 да й дай. Така. Една помпа да направи. 4-мата по 5 лева, една помпа да направят на столовите. Айде, кои са те 4-мата да станат? Как не взех на доските? Благодаря на оркестъра. Айде по-бързо, после всички да играят, да се веселят. Браво на братовчеда, на младоженците. Сега тая маса тук. Продължаваме. Леля Василка на младоженеца дарява 100 лева, дами и господа. Поздрав, Лелю. Айде на ръченица, нека. Айде оркестъра по-бързичко. Браво на Лелята! Жива и здрава! На здраве! Сега. Лелята от Семерджил. 140 лева. Как се казва тая Леля от Семерджил? Денка от Лелята. Денка от Семерджил. 140. И 2 лева за Горчило. Малко съм, айде, Горчило. Горчило! Горчило! Готово. Продължаваме. Сега, следващите, кои сте? Тълбено там ще дойде. Айде, айде. Кои сте ви, бе?
Лелята от Смирненски, от страната на момчето, 150 лева. Кючека не знам си кой. Аз тук свършиш ли? Още ли? На кого? На лелята. Спокойно, казвам ви тук по-бързо, без поздрави, мене ма командва. Кой поздрав? Не е проблем, поздрав. Пожелание, един качек. Айде не се обиждат от Смирненски. Готово всички доволни? Доволни сме. Браво, браво. Браво на гостите, на здраве. Сега другия, Марин Капитан. Марин Капитан от Гецо, Германия. Я един кючек за Марин Капитан, ако обича оркестър. Най-горе. Горе, Марин. Слава му горе. Чай. От Марин Капитана, братовчет на младоженците. Колко? 50 лева. Жив и здрав, на здраве. Следващия. Той не може да мини. Иди да сядаш. Направи един кючек. Дайте един кючек за фирмата тук. Ани Гошо, фирмата. Веса, Веса. Веса на дансите. Веса да дойде на дансите. Веса, айде. Гошо Червения и Веса, неговата съпруга, братовчет на булката, няма пари. Шами чини. От затвора изляза. Престъпник. А там е да ми сваля, 200 лева, дами и господа, кючека да продължава. Следващите гости Боксито и Радка. Бокси да видим какво ще да лично към малото семейство. Боксито. Шестдесет лева за Радка и Боксито. 40 лева за Иван и Мария. Испания са. Иди кючек ако може. Айде по-бързо. Браво на Боксито и Радка. Продължаваме с другите гости. Милени Татяна, братовчени от Осенец, 150 лева, кючек някакъв. Поздрав, Милени. Няма значение, добре, кючека няма значение. Айде да видим какъв е този кючек.
другите гости, Цирко Иляна от Белгия. Значи купил 80 000 лева къща в Гецово преди 2 дена. 80 000 лева дал за къща. Само за мястото, още не е платил къщата. Айде. Джакузи. Аз си ти дам пари за път. Стига Белки, а винаги ми прати 150 лева джакузи. За джакузи дава 150 лева. От Цирко Иляна. Айде да дам си гадалата един кючек специален за вас. Айде да. От Цирко Иляна. Браво, браво. Я едно горчиво на дамата. Дават младоженците за вас, двамата едно 5 лева дават за горчиво на дома. Айде. Горчиво. Браво. Сега, други гости на тая маса, някой се чувства, че не е минал. Колю. Айде видим Колю, почне да има малко семейство. Да дансите, ребята. Айде, Иван, дансига. Коля, ако искаш да малко почивка, вали пуши на цигара и после ще оправим работа. Къде да направим? Как да направим? Ако обичаш, ела, че имаме много гости. Айде, моето момче, ела тук да видим. Дай кючек на Колю. Айде, кючека. Кючек за Колю, дами и господа. Много поздрави, не сме почнали още 20, 40, 60, 80, 100, 120. 120 почивка. Поздрав да продължава. $20 лева за горчиво. На музика в баня. Вие знаете. Каква е музиката? Ти знаеш.